Аз искам веднага да кажа, че съм изцяло за това, което прави сегашната комисия. Тази тема, която се избрах аз да говоря, е тема, която граничи с конспирацията. Тъй като да има българско политическо задкулисие, това означава, че липсват документи, които могат да го извадят на светло. Всички знаем, че комисията разкрива документи, ако те са там, в архива на комисията. Но всички нас има убеждението, че има и нещо друго, което ние не можем да научим. Или поне се досещаме от това, което виждаме да се случва през тези 23 години, подчертаваме неуспешен преход. През тези 23 години човешката енергия, която беше впрегната в реформата, беше употребена по един изключително перфиден начин от една група хора, наречена сега от нас олигархия, която разми границите между реалната политика и декларативната политика. Политиците правиха повече декларации и много малка реална политика по отношение на това да бъдат прекъснати прочните връзки между бивши служби на комунистическия режим и създаващата се след 10 ноември мафия в България. В основата на тази логика, която ние наблюдаваме и на които проявления сега в момента в кавички се наслаждаваме, стои една крилата фраза, която я приписват на бившия лидер на съветските тайни служби Андропов. А именно, че конфронтацията на системите трябва да се превърне в конвергенция на елитите. И ние станахме свидетели в края на този успешен преход, как елитите на дясното се конвергираха с елитите на лявото по един престъпен начин, за да се създаде тази олигархия. Фактите, които ние можем в момента да анализираме, са много. Нека само да се спомним в началото на прехода как от дни си тръгнаха частни банки, без да има закон за частните банки. Как с заеми от тогавашните държавни банки, които последствие се оказаха източени, си тръгнаха така наречените кучета народният или национално отговорния капитал. Нека да се спомням, че в това време, в началото на 90-те години, имаше една бяла разпичка на надеждата на много хора, че парите на български граждани в тези банки ще бъдат защитени. Имаше едно предложение. 93 или 4 или 2 година, не си спомням. Да не се допускат до ръководните органи на тези банки на лица, които са принадлежали към елита на комунистическата партия и тайните служби. Спомняте ли си какво се случи тогава? Тогава Конституционният съд отхвърли това пълно лустрационно предложение. Ако то беше прието, нямаше да има след това нито банкови кризи, нито те ще има източване на български банки. И нека да си спомним, говоря и тези неща, защото те са факти и те горе-долу изграждат картината на това за полиция, фундаментите на това за полиция. Нека да си спомним, че по-късно беше обявен като агент на Държавна сигурност. Не кой да е, а самия гуверньор на Българската народна банка по времето на предишното натрупване на капитала. Когато имаше финансови пирамиди, когато банките фалираха, когато доларът всеки ден сменише курсовете си. Това показва много ясно, че по времето Държавна сигурност и от елита на комунистическата партия си харесаха вместо да правят началото на прехода политика, да правят пари. Защото те знаеха, че парите рано или късно ще им създадат една тайна власт, която отново ще ги вкара във властта на държавата. Това, което виждаме в тези последни години. Нека да си спомним, че имаше един богопомазан кръг от хора, не толкова интелигентни, може би повече авантуристи, които решиха да вземат кредити. Тези имаха огромни средства. Средства, които не бяха по никой начин защитени от тяхна собственост, нито депортирана срещу това собственост. Възникна едно изключително интересно явление, което аз не знам да го има някъде, други в страните на бившия соцлагер. Появи се кредитното милионерство. Мога да ви кажа, че в страните на кредитни милионери, освен агенти на Държавна сигурност, има и други много интересни лица. Това са хора свързани с партийно-държавната номенклатура на бившата комунистическа партия. Това са съдии, това са политици. Но архивите за тях мълчат. Не защото те са били мълчиви винаги, а защото в началото на прехода, малко преди перестройката, те получават, тогавашната начала за Държавна сигурност, получават информация, че е редно да се създаде една банка кадри.
Банка Кадри, която да остане неразкрита по време на целия преход. По мои скромни данни, тази банка Кадри наблюдава около 3500 човека, които през този преход се реализираха в различни политически партии, в различни бизнес кръгове, в различни направления на обществено-политическия живот в България. Нека да си спомним и други неща. Нека да си спомним примерно за това как по времето на ОДС, когато дойде на власт партия, която беше официално противник на бившата държавна сигурност, имаше, и аз съм свидетел, имаше странни случаи. Странни примери, например, съветниците са агенти на държавна сигурност или на президента. Странно е, че един президент на ОДС беше противник официален на лустрацията. Това е странно, защото липса на лустрация, липса на истинска лустрация и политическа лустрация на цялото на прехода създаде това за полиция и създаде това двойно дъно в политиката. Аз ще ви кажа някои много интересни неща за силата на българското политическо задкулисие с факти и с имена. Знаете или не знаете, примерът началото на прехода покойния Луканов беше агент на разузнавателно управление на Министерството на отбраната. Да, той беше агент и не беше съботен, защото когато ние го проверявахме, беше починал. Само че, затова нали, никой не се съмнява, че Андрей Карпович не е бил само агент на българските специални служби. Нека да кажа нещо друго за един друг покоен знаков министър-председател, професор Беров, агент на второ главно управление на ДС. Времето, когато в България мафията се взима държавата, когато Мултигруп стана най-силната групировка в България. Нека да ви кажа нещо интересно. Когато аз бях шеф на комисията по времето на злополучното управление на така наречения цар Сачо Пурговски, тогава, по една или друга причина, поради още някакси нестиковане на информацията, при нас дойде предварителна информация за някои хора, които трябваше да стават министри по времето на цар Идил, тя беше Стоян Сталин. Той не стана министър, но после беше обявен. Имаше една друга интересна взаимовръзка. Трябваше за министър на държавната администрация да стане сегашният професор Стоян Денчев. Той се отказа, но на негово място беше сложен един видим масон и агент на службите Димитър Галчев. И аз се чудих, защо Мултигруп толкова държи на поста шеф министър на държавната администрация? Оказа се много просто и практично, защото министърът на държавната администрация контролира обществените поръчки. Ето за това. Така че това задкулисие продължава и в момента. И когато Сергей Станишев се чеше и се въртим по въпроса за това трябва ли да си вкара или да не се вкарва параграф 12, да го кажем нещо следното. Той е син на Димитър Станишев. Димитър Станишев е бил съветски гражданин. И в същото време Димитър Станишев е бил секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия. И аз питам, има ли сериозно разузнаване в света, което няма да се интересува от такива лица? Има и много такива данни, които излизат за хора, които сега ги лансират новата коалиция. Има много хора, които никога няма да излезнат, но ако вие влезнете като някакво задълбочение изследователи в архивите, ще видите, че там има достатъчно данни, които примерно говорят, че това лице не е било чуждо на системите за сигурност преди 10 ноември, защото си бил пропие преди 10 ноември, а след 10 ноември да станеш политик, за теб стои една голяма въпросителна. Защото на времето, преди 10 ноември, казината бяха забранени за български граждани. А да си бил пропие в чужда територия, ти няма как да си там, ако не си човек на службите. Въпреки че през годините никога няма да излезе това най-вероятно. Или примерно да се краднал фотоапарат за няколко за 1400-500 лева по време на комунизма, да има следствие за тебе и изведнъж това следствие да изчезне и да няма никакви последствия. Тези вторични признаци показват силата и ролята на тези 3500 лица, които формираха фундамента на българското политическо задкулисие. Затова тази комисия е малко прозорче, през което влиза информация към обществото и ни предупреждава и дава възможност на изследователи да откриват тези скрити взаимовръзки, защото време за лустрация не е отминало. Ние се нуждаем вече от лустрация против корупцията.